Хора, аз съм днеска Гого и съм при братовчет ми на къщата и аз днес ще играя Майнкрафт. Но аз Майнкрафт го играя от миналата година. Просто нямах я потопчена. И да започваме да чупим дърво. Аре, чупим дърво. Хоп. Имаме това. Чупиме това дърво. Чупиме това дърво. Как да видите добре? Ще чупа дърво. Аз Майнкрафт го игра от миналата година, само да хора да не се сърдите, ще такова. Ще просто за първи път ще си мислите, че за първи път играя Майнкрафт. Това не е вярно. Сега ще направя един крафтинг тейбъл. Чакай. Така. Чакай, не тук, не. Какво беше, бе? Тук не беше ли, бе? Ето. Си направя малко такова. Ще направя един крафтинг тейбъл. Така. Майко, колко много. И така. Сега си крафтвам един крафтинг тейбъл. Вземем един крафтинг тейбъл, няколко пръчки. Така, махаме се от тоя. Не знам какво е това, да не се занимавам глупости. Свам то крафтинг тейбъл тук. Си крафтвам една кирка. И един меч. Чакай, бе, дай ми един меч. Ето, чакай. Дай ми един меч. Една брадва ще ни си направя. Ни трябват още пръчки. Малко пръчки. И една брадва. Така, махаме се от тука. Чупиме си то крафтинг тейбъл тука. Не ни трябва. Не, бе. Мах се от тука, бе. Чупиме. Как да гледам? Чупи! Ей! Овца! Ще пребия. Ела ми тука, бе. Ти ми трябваше. Коза. Още една коза. Супер! Супер ще има. Супер! Супер! Ела ми тука. Ела. Къде е другата овчичка беше? Къде е другата овцичка? Чакай, това е Петло. Не ми трябваше Петло. Къде е? Тук май имаше... Ето, блие. Намери сте, ба. Няма да се скриеш от мен, нали? Знаеш, няма да се скриеш от мен. Няма как да избягаш от мен. Няма как. И започвам да чупа един камък. Камък ще събера. Не дърт, бе! Кой ти е казал, че искам дърт? Няма ли да стигам до този камък вече? Малко камък да съберем, бе! Стига с това дърт. Мръзна ми. Айде да съберем един камък тук. Си направим малко храна. Сега си направя едно легло, за да мога да спа. И на другия ден ще търсим сел. Ако намериме. Ако не намериме, съм нуп. Ако намеря село, ако има село, ще е много добре, защото ще пребия Айрон Големе. Ще пребия Айрон Големена. И от него ще си направя айрон кирка и ще купаем надолу за диаманти.
И като отидеме... Ама лата, какво това? Вие нормално, какво? Има камаци, камилия, камания. Иди тука. Трябваш ми. Трябва един кабелен меч. Ева тук бе. Това е супер, намерих айрън. Къде ми е... Ето ми е кирката. Къде беше той айрън? Чакай да го махнем. Тот гаден дърт. Уху! Намерих айрън, но ако намерим сел ще е много, ама много добре. Сега ще берем още малко камък. Е така да си направим една печка. Къде е печката? Къде е гадната печка? Ето я. Не е една печка. Ще си спържат тия гадни. Ще си спържат тази вкусна храна от овцата. Ще ми трябва такова въглен. А после си подпаля брадата. Айде влизаме. Айде. Чакай се. Слагаме това там. Си палим брадата. И та смотана кирка. Меча няма да. Такова бе. Там си имам храна, имам си айрон и него мога да го изпочиме. Аре, стига. Махаме го това. Махаме ги тия пържолки. Ще издадат тия две пържолки. Чакай, мен... Поне ще имам храна малко. Поне ще имам храна. Ще имам храна. Къде има още кози? Чакай малко. Не ми трябва кози. Сега ще направя едно легенце. Едно бле. Блие. Съм блие. Това е едно краварче. И в това краварче ще спиме. Тук ще го сложим. Чакай. Питай, това е перфектно место за подземна къща. Тук ще си направим... така, чакай. Това да го счупим тия неща. Това гаден дърт. Така. Това камък леко ми пречи. Така. И сме гола вода. Какво ми трябваше? Да си изпържа гнусния айрон. Идва и тук айрон. Мече. Си подваля това. Калинка. Айде, Байрон. Готов е. Готово. Да бе, мога да си направя айрон кирка. Абсурд. Как ще си направя айрон кирка? Ми трябва айрон гомен. Да се имитираме от тук. Не. Ще чакаме да стане тъмно. После ще съберем нещата от тук и отиваме да търсим сел. И се махаме от тук. Ще изчакаме да стане тъмно. То вече трябва да става тъмно. Супер! Слънцето залязва, май. Не бе, ела тук бе. Къде? Малко дърво ще събера. Чакай, с голата ръка ще си събирам дърво. Не. Добре. Не. Така, чупиме това дърво. Чупиме и това. Навънка вече става тъмно и това не е добре. Горе си на... Чакай малко. Навънка... не, започват това. Светулките, значи става тъмно. Това. Те светулките не ми пречат, просто гадното такова ми пречи.
Те са тук и те ми помагат. Аре, ще се спана, че той ще... Тук ще ни пребият. Скачай, скачай. Там слушай тъпото гадно. Така. Аз легам да спа кървато. Кравато! Хъркай като свиня! Майко! Хора, абонирайте се за това видео. Прекалено е напрегнато. Я видим какво става навънка. Какво става навънка? Hello? Нещо с... Among Us. Ка. Охо, то си е светло, бе. Аз ще вземем каравачето. И ще тръгваме за... Търсиме сел. Сега си вземем каравачето тук. Чао. Чао, Мина. Приятно ми беше. Ще търся едно хубаво селенце. Тук някъде видях, че има поляна. Там вече започва джунглата. Майко! Вижте, хора! Гледайте какво намерих! Хора! Какво ви кам? Ема там ще ме прибият. Ще ме направят на 2 стотинки. Там са много силни. Трябва ми селенце. Да изпребия Елен Гомена. И така. Това е... Как се каже тия, бе? Рейзенска кула. Пара, отиваме да ги трепеме. Не, няма ги трепа. О, какво? Зомби, умирай, бе! Аз ще те пребия. Ела ми тук, бич. Да умирай, бе! Аре! Смирай да ти се не види геняра. Чакай малко, бе. Аз нямам още Елен, бе. Имам яйчице. Хей ги, бе, яйчице. Аз това майше не мога да си направя. Не. Пълни глупости мисля.